Здравейте! Аз съм Мария Ди и съм тук днес с вас, за да ви покажа как да си приготвяте сами чай по метода Гонг-Фу. Аз не съм чаен майстор, по-скоро се считам за чаен любител, тъй като пия чай от повече от 20 години и ми е голяма страст. Бих казала, че изпитвам любов към тази напитка и затова най-много ми харесва да се наричам чаен любител. Далеч съм от майсторството, но пък за сметка на това имам някакъв натрупан опит, който сега имам желание да споделя с вас. Приготвянето на чай по метода Гонг-Фу започва с измиване на чая, тъй като може да има полепнал прах по него. Освен това си дезинфекцираме съдовете с гореща вода и ги затопляме и подготвяме за пиене на чай. Когато са топли чашките, чаят става по-вкусен. И за това сега ще ви покажа как си измиваме чая. Изсипваме го в чайника. Добавяме гореща вода. Не напълваме чайника догоре. Леко разклащаме и веднага изсипваме в друг съд, за да не го презапарим. Първата вода на чая съдържа най-голямо количество кофеин, така че ако желаете, може и да я изпиете, но моята препоръка е винаги първата вода да се използва за затопляне и дезинфекция. Китайците така правят. Това, което направих току-що, е полях и чайните любимци или чайни талисмани, за които ще ви разкажа в някое друго видео. Но и така си ги поливаме с количеството вода или чай, който няма да използваме. Когато правим чай по метода Гонг-Фу, имаме нужда от следните няколко елемента. Чайна маса, наречена ча-пан, която има дупчици, в които изливаме излишната вода или излишния чай, и сифон, в който се съхранява, не знам дали виждате, в който се съхранява мръсната вода. Можем да използваме чайник за запарване на чая. Можем да използваме и ето този съд, който се нарича Гайлан. Този съд е доста популярен в Китай, но аз лично харесвам повече да използвам чайници, затова само ви го показвам. В него се сипва чай, сипва се вода и по ето този начин се хваща и се излива запарката. Оставяме го тук за всеки случай, ако имаме гости и искаме да приготвим по-голямо количество чай или различен чай, можем да го използваме по-късно и него. За сега ще използваме този глинен чайник. Аз вече съм сипала чаят в него и съм готова да го залея с гореща вода. Хубаво е да имате кана, на която имате градуси, за да знаете на каква температура загрявате водата. Но ако нямате, вариантът е да използвате винаги вряла вода на 100 градуса и когато я прелеете от един съд в друг, температурата й пада с около 10 градуса. Така че като я прелеете няколко пъти, може да получите нужната температура за запарване на чая.
Другите елементи, от които имаме нужда, за да си приготвим чай по метода Gong Fu, това са чашките, разбира се. Те са такъв малък размер за по-удобна дегустация и по-удобно пиене. И това, което е в центъра, е може би един от най-главните елементи в приготвянето на чай. Нарича се чашата на справедливостта или Gong Dao Bei. Чашата на справедливостта се нарича така, защото когато изсипем в нея запарката и я разливаме на всички участници в чайпитието или чайната дегустация, всички получават еднаква запарка, така няма как единия да получи презапарен чай, а другия недостатъчно добре запарен чай и всички получават еднаква по сила запарка. Ако изсипваме чая директно от чайника, тогава първият участник ще получи най-слаб чай, последният участник ще получи най-силен чай. Ако оставим по принцип чаят да преседи с водата, тогава ще загорчи, ще го запарим и вече няма да става за пиене. И поради тази причина използваме този допълнителен помощен съд. Така, сега след като сме си измили вече съдовете и сме ги затоплили и подготвили за пиене, започваме с първата запарка чай. И изсипваме водата на необходимата температура за конкретния чай. И трябва да знаете, че в зависимост от това какъв е типа чай, запарването става на различна температура. Конкретно този сега е червен чай, затова първата му запарка е на 80 градуса. Може да пробвате тези неща, да ги правите интуитивно и на вкус. Може и да проверите и да питате за информация. Аз съм отворена да споделя личният си опит за това, но тъй като е много дълго и обхватно, сега няма да мога да ви разкажа всичко. На този чай са му необходими някъде около 15 секунди, за да се запари, така че те вече минаха. Изсипваме чая, първата запарка в чашата на справедливостта. Този е ключов участник в нашата дегустация. Винаги първо сервираме на нашите гости, в случая това сте вие, и след това на себе си. Можем да полеем чайните любимци с малко чай, а може и ние да си го изпием целия. На здраве!